Здравейте отново на всички. Добре дошли. Благодаря на всички присъстващи. За тези, които не ме познават, аз съм Йоана и работя в Imperial вече 2 години. Радвам се, че ще имам възможността в следващия час и половина всъщност всъщност с вас заедно да разгледаме детайлно нашата технология за нагряване Pulse, както и консумативите, специално проектирани за нея, а именно тютюневи стикове ID и нашите никотинови чаяни стикове Essenzia. Целта на това обучение е всъщност да ви дадем, да ви представим нашите продукти, да ви дадем необходимите знания и информация, за да можете да се чувствате уверени пред потребителите, за да може да представяте продуктите по един убедителен, професионален начин и съответно по-лесно да може да спечелите доверието на клиента. Ще говорим както за техническите спецификации на нашето Pulse устройство, информация за нашето портфолио, какви са ползите за потребителите и как е ефективно да комуникирате всичко това с клиентите. Така, започвам с информация за Imperial Brands, която е четвъртата по големина международна компания в света за тютюневи изделия. През 2021 нашата стратегия се промени, като е насочена най-вече в по-доброто разбиране на потребителя и тъй като вече знаем, че нашите потребители и техните нужди и желания се променят динамично. В нашото портфолио в момента включва както традиционните ни тютюневи изделия, като пури, рязан тютюн, цигари, така и така наречените изделия от ново поколение, като сред най-популярните ни марки са JPS, West, Davidoff и други. В света има милиард пушачи, все повече от тях търсят по-малко вредни алтернативи на цигарите. И всъщност от нашите изделия от ново поколение ще ви запозная с нашото портфолио. Предлагаме вейп устройства, Blue, също така технология за нагряване Pulse и ID, никотинови палчове Zone X, като на българския пазар съответно предлагаме само Pulse технология за нагряване и тютюневите стикове ID. И отскоро в гамата ни вече имаме и никотинови чаяни стикове на име Essenzia. Науката за тютюна с нагряване и какво всъщност представлява. Тютюнът е алтернатива на тютюнопушенето, тютюнът с нагряване е алтернатива на тютюнопушенето с потенциално по-нисък риск. Тук наблягам на потенциално по-нисък риск. Не бих искала да комуникирате с потребителите, че тази технология е безвредна или полезна или нещо подобно. Тази технология всъщност нагрява тютюна и не го изгаря, като нагрява до 315 или 345 градуса, което отново е значително по-ниско от градусите достигнати при горенето на една традиционна цигара, които са 900 градуса. Как работи? Специален нагревател загрява тютюна, вместо да го изгаря, освобождава се никотин, аромат, но без дим и пепел и по-ниското съдържание на вредни и потенциално вредни химикали се отделят, пак казвам, в сравнение с цигарите и цигарения дим. Какво стои обаче зад всички тези твърдения? Имаме няколко проучвания, които да ги подкрепят. Тук можете да видите, че нагряването и самия аерозол, който се отделя от такъв тип устройства, има коренно различен състав и можете да видите всъщност какви са остатъците. Тук за теста е използван филтър, какви са остатъците при цигари и
при цигарения дим и какви са остатъците при технологията за нагряване. Никотиновия аерозол съдържа значително по-ниски нива на определени вредни токсиканти в сравнение с дима от традиционните цигари с до 94% по-малко. Забравих всъщност да кажа, че може да ме прекъсвате по всяко време, ако имате някакви въпроси, за да можем съответно да отговорим по време на презентацията, а не накрая. Следващото проучване е направено в малък офис, където всъщност 3 възрастни пушачи са използвали пулс с 5 тютюневи стика ID в продължение на 165 минути и по време на теста не е засечен страничен дим, няма признаци за възпламеняване. Резултатите показват, че качеството на всъщност самото проучване и самия тест измерено е качеството на въздуха преди и по време и след употребата на пулс устройството, като всички химически вещества остават под допустимите нива, определени в стандартите за чист въздух. Не се чува, извинявам се. Тук къде ме чухте само да ми каже някой, защото явно чата... Сега се чува за измерването в офиса. Пак не се чува. Сега би трябвало да наред нещо се Благодаря. случва. Благодаря. Така, както казах, това засяга най-вече пасивните пушачи. Тук ще направим кратко обобщение. Пълс загрява, но не възпламенява тютюна. Аерозола, който пълс произвежда и доставя на потребителя, съдържа значително по-малко и ниски нива на токсиканти в сравнение с цигарения дим. Използването на пълс на закрито не влияе негативно на цялостното качество на въздуха. Така. И сега вече ще поговорим за устройството Pulse и за неговите предимства и всичко, което трябва да знаете, за да можете да информирате клиента и да презентирате устройството и всички негови предимства. На първо място устройството предлага 25 плюс сесии с едно зареждане, което означава, че след като бъде напълно заредено, клиентът може да изпуши 25 плюс стика. Това е най-малкото устройство всичко в едно. Както го виждате, аз го държа в момента, е изключително малко, компактно, леко и удобно джобно устройство. Побира се във всеки джоб, в чанта. Едно от предимствата е, че е наистина много компактно. Няма отделен холдър, в който да се поставя или нещо подобно. Има продължителен режим на работа, 5-минутна сесия без брояч на дръпките. Какво значи това? Потребителят, след като стартира устройството и своята сесия, може да направи неограничен брой дръпки през тези 5 минути. Най-хубавото е, че качеството на изживяването се запазва от начало до край. Тоест няма разлика в изживяването на първата дръпка и последната дръпка. Те са с еднакъв интензитет и качеството е едно и също. Пулс има 2 режима на нагряване, в случая умерен режим на нагряване и интензивен режим на нагряване. Тях ще разгледаме малко по-подробно по-нататък в презентацията, така че спрямо предпочитанията на потребителя, ако той желае по-интензивен вкус, съответно активира интензивен режим на нагряване, ако е така клиент, който иска по-умерено изживяване, използва умерения режим на нагряване. Почистването на пулс е изключително лесно и удобно. Имаме 2 вида почистване. Бързо почистване, което се осъществява чрез инструмента за бързо почистване, който е скрит удобно в корпуса на устройството. Ето го тук. Показвам го.
И съответно имаме основно почистване, което препоръката е устройството да се почиства основно на всеки 20 изпушени стика, като за тази цел в комплекта потребителят получава една четка за основно почистване, която ще покажа по-нататък и съответно, когато разгледаме вече и по-детайлно по какъв начин потребителя почиства устройството. Другото предимство е намаления мирис, който не оставя под дрехите и като цяло не е натрапчив. Pulse се предлага в 3 цвята. Midnight Mocha, това, което държа в ръцете си, на слайда е по средата. Вдясно може да видите цвета Deep Teal и устройството Rich Copper е отляво. Както казах, тук обобщавам, компактен размер, изключително леко, само 52 грама. Също така, другото предимство е, че има доста кратко време за загряване. След като потребителя стартира сесията си, му отнема 20 секунди, за да нагрее тютюна и съответно потребителят вече може да започне с употребата му. Както казах, 25 плюс сесии, само с едно зареждане и се зарежда с USB кабел Type-C. Така че е стандартно. Компонентите на устройството имаме вградено капаче, ето го тук, където всъщност е и отвора за самия стик. Тук се поставя стика. Имаме горен капак, който всъщност помага потребителят да почисти остатъците от тютюн около нагревателя. Ето го и самият нагревател. Имаме бутон за включване и изключване. Порт за USB зареждане, инструмента за бързо почистване, който вече показах, и светлинни индикатори, аз показвам, които се намират около бутона за включване и изключване. Ето, когато кликна, съответно виждате, че те в момента светят в синьо-зелен цвят. Допълнителните ползи са на първо място инструмента за бързо почистване, което предоставя на клиента удобството да почиства своето устройство в движение, защото се намира в самото устройство, докато е на път в движение, той може след абсолютно всяка сесия да плъзне и да почисти остатъците от тютюн от своето устройство. Лесно основно почистване също така, което, както казах, се препоръчва да се случва на всеки 20 сесии. Имаме функция за ключване, за която отново ще си говорим по-нататък по-подробно. Тази функция всъщност предотвратява и гарантира, че устройството няма да се включи по случайност, докато е в джоба или в чантата. И пълното зареждане на устройството отнема само 85 минути. И ви осигурява 25 сесии. Тук ще разгледаме технологиите за нагряване. Ще стартираме с нашата технология за нагряване. Pulse използва технология отвътре навън и както подсказва и самото име, имаме един керамичен нагревател, който попада в центъра на тютюневия стик и съответно самият тютюн е в пряк контакт с нагревателя. Топлината ефективно се предава от нагревателя към тютюна и така в рамките само на 20 секунди тютюна се нагрява и потребителя може да започне с употребата на устройството. Така че тази технология е отвътре навън. Такъв тип технология използват също така IQOS и LIO. Какво предимствата на тази технология е, че имаме по-кратко време за загряване на самото устройство, тъй като тютюнът е в пряк контакт с самия нагревател. И също така самите устройства са по-леки, по-удобни, защото няма необходимост от повече енергия самото устройство и от по-голяма батерия, така да кажем. Следващата технология, с която ще ви запозная, е отвън навътре. Тази технология се използва при гло и пломес. Тютюнът при тази технология не е в пряк контакт с самия нагревател и топлината се предава по проводящ ръкав, обикновено е метален и съответно минава през слоя хартия, за да достигне до тютюна.
защото се нагрява отвън навътре. Ам... Изчакайте само момент, тъй като явно имам някакъв проблем. Добре, надявам се сега вече всичко да е наред. Така, нагряването посредством индукция отвън изисква и повече енергия, енергия и по-голяма батерия, по-тежка батерия, и затова и такъв тип устройства като Glow са по-обемни. Йони, дека не се вижда. Добре, секунда. Сега виждате ли се? Да. Така. Какво съдържа кутията и комплекта? Всеки потребител, след като закупи устройството си, то пристига оборудвано с всичко, което е необходимо на потребителя, за да започне употребата на устройството. Не е необходимо да закупува някакви аксесуари отделно. Във всяка кутия имаме един захранващ адаптер, един USB кабел Type-C, четката за основно почистване, ето я и нея, показвам я, и комплект листовки, които ще помоля всяка една от вас всъщност да разгледа. Те включват ръководство за потребителя, търговска гаранция и други. Също така на гърба на кутията имаме един уникален 12-цифрен код за регистриране на устройството в екосистемата Pulse, и той се намира на гърба под информацията за цвета на самото устройство. И сега вече ще разгледаме малко по-подробно всичко, за което си говорихме и как всъщност се използва Pulse. Аз ще показвам как съответно работи, като ще си взема един стик. Как потребителя започва употребата на устройството? На първо място поставя тютюневия стик. Поставяме го в отвора и съответно той трябва да влезне в отвора до обозначената линия, като това се случва с леко въртеливо движение. Както виждате, както виждате, ето я самата обозначена линия. Пасва си перфектно, тъй като самите стикове са специално проектирани за нашето устройство. След което потребителят стартира своята сесия, като има възможност да избира между два режима на нагряване, както казах, интензивен или умерен. Потребителят натиска бутона за включване и изключване и изчаква устройството да извибрира веднъж. След което отпуска и светлинните индикатори започват да премигват в синьо-зелен цвят. Така всъщност се стартира интензивния режим на работа на устройството. След като устройството е готово за употреба, светлинните индикатори спират да премигват, устройството отново извибрира още веднъж и това индикира на потребителя всъщност, че устройството е готово за употреба. Как се стартира умерения режим? Тук вече потребителят е необходимо да натисне бутона за включване и изключване, но да изчака устройството да извибрира 2 пъти. Отпуска, след като е усетил втората вибрация, и вече светлинните индикатори светят в бял цвят. Както виждате, те премигват. Аз ще изчакам да спрат да премигват. Ето, сега спряха и съответно аз усетих как устройството извибрира за втори път. И вече, както видяхте, около 20 секунди и устройството е готово за употреба. Това са двата режима на нагряване. И както знаете, тази Pulse сесия, от момента в който потребителя е усетил втората вибрация, той има 5 минути да направи неограничен брой дръпки на устройството.
След приключване на сесията, съответно, само да си изключа устройството, потребителят повдига горния капак на устройството и изважда тютюневия стик с въртеливи движения. Завърта стика и го изважда. Това е изключително важно да го споменете на вашите потребители, защото ако потребителят просто извади по този начин стика, вероятно, много е вероятно, голяма част от тютюна да остане в устройството и по този начин да се задръсти. Така че задължително комуникирайте, че стика се изважда с въртеливи движения. Остатъците, които остават, са доста по-малко и съответно вече потребителят може да ги почисти с инструмента за бързо почистване на втора, трета сесия или след всяка сесия по негова преценка. По този начин стартираме всъщност двата режима на нагряване. Как зареждаме... Само секунда. Да, как зареждаме пулс устройството? Първо ще ви обясня как да проверите какво е състоянието на самата батерия и дали устройството има необходимост да бъде заредено. Когато натиснете бутона за включване и изключване, само го натискате, без да го задържате. Светлинните индикатори показват състоянието на батерията, като процентно може да видите отдясно и колко светлини индикатора. Когато светят и 4 светлини индикатора, устройството е заредено на 90-99%, когато са 3 на 75-90%, така че тук можете потребителя да се ориентира какво е състоянието на батерията. Когато само един светлинен индикатор свети в оранжево, съответно потребителя има не повече от 2-3 стика и устройството вече ще трябва да бъде заредено, за да може той да продължи с употребата му. А когато вече няма батерия, само един светлинен индикатор свети в червен цвят. И по този начин потребителя разбира, че е необходимо устройството да бъде заредено и съответно, ако се опита да стартира сесия и устройството няма батерия, този светлинен индикатор ще свети в червено. Светлинните индикатори показват нивото на батерията, за да заредим устройството, използваме захранващия адаптер и кабела, които са включени в комплекта. За пълното зареждане на устройството са необходими 85 минути. Как почистваме пулс? Както казах, имаме два вида почистване, бързо и основно почистване. Бързото почистване, за него ползваме инструмента за бързо почистване, който, отново казвам, се намира в корпуса на устройството. Така, за да почисти своето устройство, потребителят трябва да плъзне горния капак. Приплъзвайки го отваря. Уверява се, че вграденото капаче е отворено и започва да използва инструмента за бързо почистване, за да отстрани остатъците от тютюн. Тоест, както в отвора почиства остатъците около нагревателя, така и около самия нагревател премахва абсолютно всички остатъци. Разбира се, не трябва да го прави много агресивно, за да не нарани и надраска по някакъв начин нагревателя, защото самия инструмент е метален. След като приключи с почистването на устройството и е премахнал всички остатъци, натиска, отново приплъзва капака, затваря горното капаче, за да предотврати навлизането на прах и съответно устройството е почистено и разбира се, прибира инструмента за бързо почистване, който доста лесно се губи. При основното почистване вече, както казах, при него то се препоръчва да се прави на всеки 20 сесии и клиентът в комплекта ще получи тази четка за основно почистване. Сега ще ви я покажа как изглежда. Ето я. Отново клиента трябва да отвори горния капак на устройството и съответно да почисти около нагревателя с тази четка. По какъв начин се случва? Ето така. Отново почиства и в отвора
с въртеливи движения. След като внимателно е премахнал тютюна и, както казах, това основно почистване се препоръчва да се прави на всеки 20 сесии, за да може устройството да работи без проблем, за да може качеството на изживяването да е всеки път едно и също. След като е почистил устройството, отново затваря капака и горното капаче. Имате ли някакви въпроси до тук? Не. Добре. Както казах, Pulse има и функция за включване. Как заключваме устройството? Необходимо е бутона за включване и изключване да бъде натиснат 5 пъти един след друг. Натискате бутона за включване и изключване в рамките на 2 секунди, като сега ще демонстрирам. Така. Аз ще изброя тези 5 пъти, просто за да имате представа като време как работи тази функция. 1, 2, 3, 4, 5. Светлинните индикатори светят в червено и това показва, че устройството е заключено. По този начин светлинните индикатори индикират, че устройството е заключено. По същият начин го отключва. 1, 2, 3, 4, 5. Светлинните индикатори светят в зелено и съответно индикират, че устройството вече е отключено. 5 поредни пъти един след друг и по този начин устройството може да бъде заключено, ако потребителя държи да има по-голяма сигурност. И сега преминаваме към нашото портфолио. Тук съответно виждате какви са консумативите, които се предлагат за Pulse. Имаме 8 вида тютюневи стикове ID и 3 вида никотинови чайни стикове iSenzia. Разбира се, всяка една от вас трябва да е информирана, да знае имената им, така че обърнете внимание и ако не знаете съответно как се казват, да можете да ги представите на клиента с тяхното име. Тук имаме и скала, в която всъщност имаме информация кой вкус е по-интензивен и кой вкус е по-умерен. Интензивен вкус имаме при ID Rich Bronze, а най-така умерен при ID Bold Magenta. Използвайте, като цяло вие ще получите копия от презентацията, така че използвайте тази информация, ако имате някакви въпроси от потребители. Като компания, която постоянно така усъвършенства продуктите си, също така имаме и реформулирани стикове. Това са ID Power Green стиковете, които, както виждате, имат и специален печат върху целофана. Първите количества ще бъдат именно с този печат. Вдясно може да видите рекламните материали, които ще бъдат използвани за комуникация в търговските обекти. И това, което трябва да знаете, е, че всъщност вие ще имате само единствено от реформулирания ID Power Green. Защо да изберете Pulse? Тук можете да видите всъщност една много полезна информация и сравнение на нашето Pulse устройство и неговите предимства спрямо нашите конкуренти. Pulse предлага последователна употреба, без необходимост да се поставя в холдър, да се зарежда или нещо подобно с едно зареждане. Имаме 25 плюс сесии. Като виждате и всъщност кои са другите устройства, IQOS и Luma One и Glow също имат тази опция. Имаме 2 режима на нагряване, интензивен и умерен. Само единствено Glow предлагат това като предимство. Също така опцията за заключване и вградения инструмент за почистване имаме само ние.
Никотинови чайни стикове Айсензия. Първо да попитам, ако има някакви въпроси, можете да ги зададете преди да преминем към стиковете. Добре, ще приема това за не. Така. Айсензия като цяло са сравнително нова гама нагреваеми стикове, които предлагаме и те, най-важното, което трябва да знаете е, че те са без тютюн и съответно са за потребители, които като цяло искат да имат вкусово усещане. Както виждате, те работят с капсула. Когато се спука тази капсула, самия вкус се освобождава. Имаме 3 вида айсензия, 3 вида вкусове: мента, диня и боровинка. Те са на чайна основа, както казах, и нямат абсолютно никакъв тютюн. Имат никотин, който се отделя съответно по контролиран начин с когато се произвежда аерозола, той съдържа съответно никотин. Тук другото важно нещо е, че отново те са специално проектирани за нашето устройство, произведени с субстрат на базата на чайна основа, а не на тютюн. И тъй като в чайните растения не се съдържа никотин, той се добавя допълнително към самия чаен субстрат и е от фармацевтичен клас. Тук можете да видите и информация за стиковете, можете да видите филтъра, където се намира и самата капсула, субстрата и съответно имайте предвид, че всеки един стик има 2,7 мг никотин. Този никотин се използва в традиционните аптечни продукти за отказване от тютюнопушенето, като пластири, дъвки и подобни. Като цяло няма разлика в начина на употреба и отново потребителят може да използва тези стикове и на интензивен, и на умерен режим, с капсула, без капсула, спрямо неговите предпочитания. Тук отново имаме интензитета на вкуса. Най-интензивен вкус имаме при Polar Menthol Crush и най-умерен при Forest Berry Crush, при боровинката. Сега е момента всъщност да ви кажа, че имаме една страхотно атрактивна, изключително ниска цена, не само за стиковете Айсензия, но и за тютюневите стикове ID. Те вече са на цена от 4 лева. Като цяло постепенно в момента зареждаме стикове от новата цена, но вие и промоциите, които предстоят, ще бъдат в обекти, в които вече сме променили цената. Така че използвайте това като лост в презентациите си, защото това е най-ниската цена в момента на пазара за такъв тип продукти. И това не е обвързано, разбира се, с промоция или нещо подобно. Това е цената за брой. И след малко ще видите как се променят и самите промоционални предложения, промоциите, с които ще запознавате клиентите. Често задавани въпроси за Айсензия. Сега, тук имаме няколко слайда, в които имаме различни тип въпроси, като до каква температура ще се нагрява чаят, защо върху опаковките на Айсензия има много предупреждения и други подобни. И съответно отговорите към тези въпроси. Няма да ги чета в момента. Ще помоля всяка една от вас след срещата ни да прегледа тези въпроси, да прочете и отговорите. Съответно, ако имате някакви въпроси, да ги зададете. Тъй като ще имате презентацията до вас разпечатана, ако имате запитване, лесно да можете да погледнете тук какъв е отговора на въпроса на клиента. Ако клиентът ви зададе и задължително, разбира се, ще ви помоля да имате така понятие какви са въпросите включени в слайдовете, за да знаете дали има смисъл да търсите или не. Ако клиент ви зададе въпрос, на който нямате отговор,
не знаете как да отговорите, съответно, моят съвет е да му поискате контакта, телефон за връзка и съответно да ескалирате това към нас, към вашето ръководство, а те към нас, за да може колегите от нашия екип за обслужване на клиенти, PulseCare, това е нашият кол център, съответно да се свържат с него и да му отговорят. Ако има клиент, който много държи, задава ви въпроси, има интерес и желая да знае нещо повече за стиковете, задължително ескалирайте запитването. И както казах, разгледайте подробно въпросите, които съдържа самата презентация. Следващото, за което ще си говорим, са промо офертите. Първата промоция и самата механика всъщност е при закупуването на 7 кутии ID и лицензия, като тук са възможни всякакви комбинации, т.е. потребителят може да желае 4 тютюневи, 4 кутии ID и 3 кутии лицензия, може да са от различен вид, всякакви комбинации са възможни. При закупуването на 7 кутии той получава устройството Pulse като подарък на цена 28 лева съответно. При закупуване на 2 кутии ID и лицензия, потребителя получава една кутия подарък, отново спрямо предпочитанията му. Имайте предвид, ако сте запознати с нашите промоции, ако сте работили до момента, че промоцията, която е 1+1, вече я няма и това е най-ниското ниво. При закупуването на 2 кутии потребителя получава една кутия като подарък. Следващата промоция при закупуване на 2 кутии, холдър за кола като подарък. При закупуване на 3 кутии потребителя може да използва, може да избира между контейнер за кола или настолен контейнер и при 10 кутии подаръкът е раница. Как да подредите, как е необходимо да изглежда вашия щанд. По едно устройство от цвят наредени последния начин, най-отпред Midnight Mocha, вляво Rich Copper, отдясно слагате Deep Teal. И ще ви помоля тук да разгледате планограмата, защото това е задължително и ще правим проверка дали стиковете ви са наредени последния начин, по който е показан тук. Както виждате, тук е показано какво трябва да имате на преден ред, на среден ред и на заден ред. Като стикове. Пред дисплея си подреждате подаръците, само и единствено раницата е необходимо да я подпрете на щанда отстрани, но със сигурност не я поставите пред визията на щанда. Така че да ви бъде близо и съответно да можете да я покажете и на потребителите. Задължително е устройствата да бъдат заредени, също така че проверявайте преди да стартирате промоцията дали всички устройства са заредени и задължително е необходимо да имате зарядно в случай на необходимост и ако е необходимо да заредите някои от устройствата. Допълнителните изисквания са задължително по време на промоция е необходимо да сте с блуза в цвят тио плюс черно сако, черен клин и черни боти или обувки спрямо сезона. Щандът ви ще изглежда по този начин с следните визии, които можете да видите на слайда. Самият промощанд трябва да бъде поставен на видимо място, да бъде включен в контакт. Задължително, ако няма такава възможност, информирайте супервайзорът и съответно отбележете това някъде. Какво да направите, ако някой вид от промоционалните стикове в магазина свършат? Като цяло не позволявайте да останете без наличност. Задължително трябва да се обадите на супервайзора, веднага щом установите, че количествата и наличностите намаляват. Не когато вече са изчерпани и няма повече. Същото важи и при подаръците. Обаждате се на супервайзора, ако установите, че наличностите намаляват, за да имаме време да реагираме. И разбира се, по време на промоция, задължително бъдете усмихнати, ентусиазирани. Клиентът ще усети всичко това и разбира се, това е много важно и решаващо за успеха на самата промоция.
Подходът, който трябва да имате към всеки потребител, задължително бъдете проактивни. Това също е нещо, на което държим и съответно ще проверяваме. Задължително заговаряйте всеки един потребител, който влезне в обекта и разбира се, си личи, че има 18 годишна възраст. Държим също така на всеки клиент да обърнете достатъчно внимание, т.е. нека процесът ви на обслужване да бъде по-дълъг, да отговорите на всичките му въпроси, презентирайте добре промоциите, дайте му цялата пълна информация за устройството и следвайте, разбира се, диалога, който ще видите след малко. За да участва в промоция, потребителят задължително трябва да се регистрира, така че ако вече той е наш потребител и желае да се възползва, задължително така споменете, че му е необходим нов имейл адрес. Задължително предлагайте проба на място, предлагайте потребителя да тества продукта, за да се убеди в качествата му. И съответно другото нещо, което исках да спомена, е, че ще направим Viber групи, в които ще можете да задавате всякакви въпроси, т.е. ако имате по време на промоция, ви се случи нещо или ви зададе въпрос, на който не знаете отговора, в тази Viber група веднага можете да напишете: клиент ми зададе следния въпрос, как да отговоря, за да можем ние да ви дадем информация. Със сигурност се стремим да не подвеждаме клиентите и ще отговаряме в тези Viber групи възможно най-бързо. Така че, каквото и така да имате като запитване, може да го споделите именно там. Сега ще поговорим и за диалозите и как всъщност да започнете контакта си с потребителя. Задължително започваме разговора с добро утро, добър ден, добър вечер, в зависимост от времето, в което се осъществява промоцията. И задаваме следния въпрос: употребявате ли изделия с нагряване или цигари? Едва след като получим положителен отговор, питаме вече потребителя за предпочитания му бранд и съответно продължаваме с сегментацията и с избора на диалог. Как сегментираме клиентите? Кои са нашите таргет клиенти? Нашия основен фокус са именно потребителите на цигари и тютюн, които са отворени към категорията технология за нагряване. На тях предлагаме както устройство Pulse, така и стиковете ID лицензия, но винаги започваме с устройството. Ако чуете от клиент да ви каже: не, аз си пуша цигари, все пак продължете разговора и съответно му дайте информация за тази технология за нагряване. Това не трябва да ви е спирачка, защото, повярвайте ми, много пушачи са отворени към тази технология и биха се възползвали. Вторият ни основен фокус е потребителите на устройство за нагряване гло. Отново предлагаме по същият начин и задължително започваме с устройството. Трети фокус са потребителите на IQOS. Те продължават да ни бъдат важен фокус. Тук говорим за старото устройство IQOS, не за Illuma. Както знаете, нашите стикове са съвместими на тяхното устройство, така че те продължават да ни бъдат фокус, въпреки че са така по-малко вече като брой. Така че задължително обръщате внимание и на този тип потребители. Относно пушачите на IQOS и Illuma, много малък процент от тези потребители биха проявили интерес към нашето устройство. Тъй като вече те са свикнали с тази нова технология, която е при IQOS и Illuma, така че в случай, че не получите категоричен отказ, разбира се, продължавате си с установения ред и съответно си презентирате продукта, но, както казах, това са потребители, които не са ни чак такъв фокус. Основните диалози при потребителите на цигари и тютюн: първо, давате информация за това какво представлява технологията за нагряване, защото те като цяло не са запознати с нея.
Вероятно сте чували за потенциално по-малко вредната алтернатива на конвенционалните цигари, наречена технология за нагряване, която осигурява изключителен вкус, без пепел и с намален мирис в сравнение с цигарите, което дава възможност и да бъде използвана на закрито. Давайки информация, е хубаво така да кажете нещо на потребителя, с което да спечелите вниманието му. Така, както виждате, тук сме използвали това, че тази технология може да бъде използвана и на закрито, така че да спечелим вниманието на потребителя и да иска да ни слуша. След това представяме устройството. Както виждате, тук сме споменали едни от най-големите му предимства, именно 25 плюс сесии с едно зареждане, 5-минутна продължителност на сесията без брояч на дръпките и разбира се, че най-малкото устройство, всичко в едно. След като презентирате устройството, разбира се, предлагате и на потребителя да тества, за да се увери в удовлетворението, така в вкуса и в качеството на нашите продукти. След което продължавате вашата презентация, като съответно давате информация на клиента, че стиковете са произвеждани от производителите на цигарите Давидов. Аз ви съветвам да използвате това като лост отново, защото Давидов вече е позната марка на пазара, която се е доказала и със сигурност така клиентът ще ви има повече доверие и със сигурност ще има по-голяма вероятност да закупи, да тества продукта, когато споменете всъщност марката Давидов. И след това, разбира се, споменавате нашата изключително атрактивна цена от 4 лева, най-ниската цена за нагреваеми изделия на пазара и запознавате съответно клиента с нашето портфолио. Тук ще ви помоля да вървите по този диалог, т.е. не го променяйте, ако трябва, ви съветвам да го наизустите. Това също е нещо, за което ще следим. И ако правите някакви промени, то смисъла трябва задължително да остане същия. Така че прочетете си хубаво диалога. Това е едно от най-важните неща, които трябва да направите преди промоция. Както казах, ако трябва, го наизустете. И разбира се, накрая вече как завършвате контакта, информирате клиента за офертата, която е на стойност 28 лева и за тази цена клиентът получава 7 кутии стикове по избор с устройство Pulse като подарък. И тук имаме и нещо важно. Това си е за вас. Да не забравяте и за самата скреч карта да я изтриете пред потребителя. Диалогът при потребителите на нагреваеми изделия IQOS и Luma, Lil Go. Тук имаме две промени. Първо, разбира се, не започвате вашия диалог с информация за технологията, тъй като тези потребители вече знаят и са запознати с тази технология. Представяте устройството и неговите предимства, комуникирате съответно цената, запознавате клиента с портфолиото и задължително питате потребителя кой вид стикове използвате. Нека да ви кажа какво в момента той използва. Откъм дали използвате Реа, Нео, Вео. След като имате тази информация, в следващите слайдове ще видите, че тези слайдове също ще ги имате разпечатани и трябва да бъдат близо до вас. Ако трябва, ги отделете, за да можете лесно да си проверите спрямо това, което ви е казал потребителя, че пуши, какво трябва да му предложите. Следвайте това, следвайте и със сигурност не искаме на клиент, който, например, използва Тереа Бронз, да предложим, например, по-балансиран вкус, по-балансирано изживяване, защото той вече пуши цигари, които са интензивни. Трябва да предложим подобни тютюневи стикове на нашите, съответно. Така че това е това ще ви е изключително необходимо като информация. Когато потребителят ви каже пуша Сиена, Hits Siena, съответно предлагате Flora Pink, Balance Blue и Velvet Copper в този ред.
давате му да тества и вече спрямо това, което му допадне, той вече има възможността да си избира. Разбира се, ако държи да пробва и нещо друго, не му отказваме. Така. До тук имате ли въпроси преди да премина към регистрацията и как се случва тя? Аз нямам. Добре. Така, как регистрираме клиента? Регистрацията се прави на таблет, който ще ви бъде предоставен от нас. Аз ще премина на следващия слайд, където всъщност е и самата инструкция за попълване на самата форма. При идентификационния номер на регистратор, вие ще първо да кажа, че ще получите линк, който отново ви е предоставен от нас. Когато кликнете върху линка, ви се отваря самата форма. Номера на регистратора е автоматично генериран, така че няма необходимост тук да правите промени, да попълвате, оставяте го така. На номера на служител вече е необходимо да въведете вашия персонален код. Предполагам, всъщност не предполагам, но като цяло тези кодове ще ви бъдат изпратени най-вероятно от Любо. Така че задължително тук въведете вашият персонален код, за да може да проследим съответно вашите успешни контакти, резултатите ви, бонуси, които ви се полагат. По-късно ще ви кажем и за бонусите, които ще имате. Така че задължително е тук да си въведете вашия код. След това въвеждаме данните на клиента, обращение спрямо пола на клиента, двете му имена, разбира се, имейл адрес, който не трябва да е използван в предходна регистрация, телефонен номер, дата на раждане. До тук всички полета са задължителни. При код на устройство не е задължително да го попълвате, но да знаете, че се намира на кутията. Отзад аз по-рано ви казах. Под информацията за цвета на устройството е именно този 12-цифрен код. След това имаме въпрос колко добре познавате нагреваемия тютюн. Вие най-вероятно вече знаете какво използва клиента, попитали сте го, така че тук отбелязвате или да, запознат съм и съм използвал технология за нагряване на тютюни преди, или не съм използвал технология за нагряване на тютюн до сега. Но разбира се, ако все още не знаете, попитайте клиента. В поленцето за купен продукт това поле не се попълва. Отново тук имаме автоматично генериран отговор. След това е полето за всъщност съгласието за обработване на лични данни. Попитайте клиента дали е съгласен и след като получите съгласие, отбележете тикчето и след това натискате бутона регистрирай. Имайте предвид, че за да сте сигурни дали регистрацията е влезнала в системата и дали е успешна, трябва да видите именно това съобщение по-горе в зелено, успешна регистрация. А ако не го видите, най-вероятно има някакъв проблем. Проверете си полетата, възможно някъде да ви излиза грешка. При имейл адреса, ако е използван, най-често там излиза грешка. Ако е използван, съответно системата ще ви подскаже какъв е проблем. Така, това е по повод на регистрацията. Сега тук искам да кажа, че от тук нататък на седмична база активно ще проследяваме и дали регистрацията на клиента е завършена. Така че ще ви помоля, докато разговаряте с клиента, докато съответно му подготвяте турбичката с устройството и така нататък, да му кажете и да го приканите той да потвърди своя профил. Тъй като след като вие го регистрирате и кликнете на бутона регистрирайте, той получава автоматичен имейл. И съответно, чрез този имейл той може да завърши своя профил, да си зададе парола и вече да си има и онлайн профил. Това е нещо, за което ще следим дали съответно го комуникирате с потребителите и на седмична база по колко такъв тип потребители имате, които са потвърдили профилът си. И другото важно нещо е, внимавайте при имейл адреса и какво ви казва клиента и какво изписвате. Задължително сверявайте с него така ли се изписва, защото системата ни приема и грешни имейл адреси и по този начин сме направили една регистрация с грешен имейл.
отделно, че клиента няма да получи и автоматичен имейл, за да продължи, за да си завърши съответно онлайн профилът си. Така че задължително проверявайте и сверявайте с клиента. Отстраняване на неизправности. Тук това е чисто информативно за вас. Имаме информация, когато на даден потребител му се повреди устройството, съответно светлинните му индикатори светят по даден начин и му показват всъщност какъв е проблема. Тоест, ако долните два светлинни индикатора светят в червено, става въпрос за електрическа повреда. Случайно, ако имате потребител, ако някой ви попита, може тук да ползвате информацията и съответно да му кажете какъв е проблема. Но отстраняването на изправности като цяло се случва чрез нашия екип за обслужване на клиенти Pulse Care, който ще съдейства на потребителя с диагностика и съответно ще му съдейства и ако е необходимо устройството му да бъде заменено. Така че задължително информирайте клиентите, че трябва да се обадят и да се свържат с нашия екип за обслужване на клиенти на телефон 0800 80 001. Безплатно е за всички оператори. Телефонът го има както на кутията на устройството, така и на самите стикове. И работното време всъщност е от понеделник до петък от 9 до 18. Така че ако имате случай, задължително информирайте клиента с кой да се свърже, за да можем да му съдействаме. Тук отново имаме често задавани въпроси, свързани с пълс устройството, с използването на пълс, с тютюневите стикове ID, с профила на клиента. Отново няма да ги чета. Ще ви помоля след срещата да ги прегледате, заедно с често задаваните въпроси, свързани с лицензия. Ако имате въпроси, да ни попитате. И съответно да имате ясна представа какви са въпросите, които се съдържат в тази презентация. Тук имаме кратка информация за нашия екип обслужване на клиенти. Както казах, работното им време е от 9 до 18 всеки делничен ден. Те предоставят на потребителя както информация относно устройството, дават му насоки за правилна употреба на устройството и съответно съдействат при необходимост от замяна. Така че реално това, което мога да ви посъветвам е, ако видите, че някой потребител, който си е взел устройството, продължава да ви задава въпроси, не е сигурен, че така знае какво да прави с устройството или има нещо, което го притеснява, задължително му кажете. Ако имате нужда от съдействие, свържете се с екипът ни за обслужване на клиенти на следния телефон и те веднага ще ви съдействат. Хубаво е потребителят да знае, че не е сам като цяло. Гаранцията е 24 месеца, покрива повреди и дефекти по устройството, адаптера и кабела. И за да бъде всъщност предявена самата рекламация, клиентът е необходимо ще бъде необходимо всъщност да покаже фактура или касова бележка. Това не е задължително, но може да му бъде поискана, така че ако някой ви попита нещо за гаранцията, така давайте инструкция на клиентите да си пазят касовата бележка. Това вече го казах, няма да се повтарям. Предявява се гаранцията посредством нашият call-център. Тук съм ви оставила два линка към нашите социални мрежи. Може да ни последвате. Имаме QR-кодове, така че може да си сканирате. Така ще се радвам да ни последвате. Там качваме като цяло различни постове, различни активности, които имаме онлайн. Така че ще ви дам малко време. Тук на това, на което искам да обърна внимание, е, че в YouTube са качени нашите how-to видеа, как се използва устройството, как да активирате интензивен режим, как да активирате умерен режим и други подобни. Така че ако даден потребител отново се чувства несигурен, винаги може да му кажете, че в YouTube всичко това, което сте му показали на място, той може да го види на клип показано как се стартират режимите, как се работи с устройството. И тук вече ще обобщим. Евче, ти ли ще обобщиш? Да, Добре. включвам се. Давам Здравейте и думата от на мен. Благодаря, Йони.
Благодаря на Йони за детайлната презентация. Надявам се, че ще бъде полезна на всички. Надявам се, че за тези, които за първи път я гледат, са научили някакви нови, интересни и важни неща, а пък за тези, които са работили до сега на наши промоции на Pulse, са намерили някакви отговори на въпроси, които са имали и със сигурност са научили също нещо допълнително, което да им помогне да бъдат още по-успешни на промоциите. За да можем да реализираме максимално успешно тези промоции, ще разчитам на следните неща. Както Йони ви каза, разпечатка на презентацията, налична на всеки щанд. Тя ще бъде предоставена от агенцията. В случай, че отидете на промоция и нямате такава, моля ви, изискайте си я от супервайзъра, търсете си я, не дейте да сте пасивни, да реагирате, нали, да, аз съм дошла, каквото са ми дали, това е. Не, вие имате интерес в промоциите да бъдат успешни, тъй като сега ще ви кажа и бонусната схема, с която стартираме, така че наистина разчитам на вас да бъдете проактивни и да си подсигурите всичко, което ви е необходимо за успеха на промоцията. Нали, презентацията, устройства, които да са заредени, зарядно за всеки случай, за да може да бъде заредено някое устройство, ако случайно се изчерпа батерията му, щанд, който да бъде позициониран на най-доброто място, той да свети, да имате достатъчно наличности на материали и награди преди и по време на промоцията, снимки, които да ви бъдат направени. Тук искам да обърнете внимание на супервайзерите ви, въпреки че те би трябвало да са наясно с това нещо, но все пак държим на активни снимки от активна действаща промоция, не снимки, на които сте подпряни на щанда, застанали сте позирайки, снимки на реални потребители, които вие сте в контакт. Те, разбира се, трябва да отговарят на GDPR, т.е. потребител не може да бъде сниман в профил, трябва да бъде сниман в гръб или в... Извинявайте, не може да бъде сниман в анфас, трябва да бъде в гръб или в профил. Вие може да бъдете снимана в лице и просто да има някакви наистина добри снимки. Относно промо... Здравейте, аз ще изпратя за референция до всички какви точно трябва да бъдат перфектните снимки, за да се водиме като шаблон по тях. Да, Любо, благодаря. Наистина това ще ви бъде добра референция. Реферирайте към нея. В случай, че е необходимо, направете повече снимки. Ако видите някакви снимки, които не ви изглеждат добре, така под... Йони, шерваш... Да говорете с супервайзера да ви направи нови допълнителни снимки, но нали, да имаме така много качествен репортинг. Относно бонусната схема, която ще бъде приложена още от утре, промоциите, които стартират, тя ще бъде при продажба на 3 или 4 устройства. Ще получите допълнителен бонус от 20 лева. При продажба на 5 и повече устройства по време на промоция ще получите допълнителен бонус от 40 лева. За да валидираме тези бонуси, тук, както Йони ви каза, ще получите нови индивидуални кодове за регистрации. Те ще бъдат единствени, уникални за всяка една от вас. Този код е само ваш, работите само и единствено с него, не го предоставяте на други момичета, не работите с кодове на други момичета. Резултата ще бъде отчитан на база на реални регистрации с тези кодове и съответно бонусите ще бъдат изплащани само след реални регистрации, извършени по време на промоцията с тези кодове. Това е нещо, което между другото вчера на обученията, Любо, не изчистихме, но сега ще използвам възможността да го кажа и ще помоля да го предадеш и на останалите момичета, които бяха на вчерашните обучения. Не събирайте данни на клиентите на бележка и да въвеждате регистрации по-късно. Отчета, който правим, излиза с дата и час на регистрацията, така че това ще бъде видяно. Това също няма да бъде прието за изпълнено условие, тъй като, както Йони ви каза, по време на първо регистрацията трябва да бъде направена пред клиента, съгласието за участие, съгласието по GDPR, бутончето, което е с тика, трябва да бъде взето от клиента, това съгласие и тикнато, а не в последствие да попълваме някакви неща, както дойде. Така че
Имайте предвид и наистина спазвайте тези изисквания и правете регистрациите по време на промоцията пред клиента. Другите неща са вече организационни, вие знаете, да има стиковете да са подредени по планограма, да има достатъчно стикове, да бъдете изключително проактивни, да заговаряте всички клиенти и това препоръката, която сме имали до сега остава, пробата винаги да се прави на интензивен режим с Balance Blue, освен ако потребителът не настоява да опита нещо различно. Някакви въпроси към мен относно това обобщение на презентации, към Йони, разбира се, ако нещо сте сетили сега в края на срещата. Май всичко е ясно, така като чувам мълчанието. Добре. Мога да ви пожелая много успех, успешни промоции. Нямам търпение да видя първите резултати следващата седмица. И разчитам, че всичко ще бъде изпълнено по перфектен начин. А ние благодарим за прекрасното обучение. На Йони още веднъж за поредното. Със сигурност от голяма полза. И аз ви благодаря за вниманието. Стискаме си, да. Да, разбира се. Аз мога ли да питам, че има нови униформи? Чакайте сега един по един. Значи първо цената, това е постоянна цена, трайна, считано от сега за напред, това е цената на стиковете, 4 лева. Ако някъде в мрежата все още има стикове на 5 лева, те са по-скоро остатъчни количества от предходната наличност и след изчерпването им тези обекти ще бъдат заредени с стикове на 4 лева. Както ви казах, обектите, в които вие ще правите промоции, са вече заредени с 4 лева. Там не би следвало да има наличности на 5 лева. Въпреки това, така искам да ви помоля, при пристигане в обекта, все пак проверете с обекта да бъде сигурен, че всичките му наличности са на 4 лева, за да може да се проведе правилно промоцията, тъй като промоцията е насочена към изключително и само в обекти, в които вече сме на новата цена. Така че да, това ще бъде трайна цена. Относно въпроса за униформите, единственото, което все още очаквам, вие вече получихте клинове, получихте сака. Единственото, което очаквам, като получихте боти, т.е. единственото, което ви липсва като нова униформа са нови тениски, които са поръчани, просто чакаме, тъй като се шият извън България, чакаме да ги получим и също ще ви бъдат предоставени, но разчитам, че работите с новите униформи. Ако някой някъде има проблем с униформата, моля незабавно да сигнализира на супервайзера си и съответно на Любо, за да му бъде предоставена нова униформа. Аз имам проблем с униформата. По принцип съм размер М и моята вече е много износена и скъсана. Аз... Изпратени са нови униформи до всички регионални и супервайзори. Така че ще работите с нови униформи. А ще има ли размер М? Това може би ще е най-големият размер. S и M са основните размери, които шием, така че ще има размер М, да. Да, много ви благодаря. Моля. Някой друг, някакви въпроси? Да? Не може да участва в промоцията, ако има друга регистрация с този имейл. Това са правилата на промоцията. Тези правила също са изпратени и ще бъдат разпечатани на всяка една промоция. Единственото така, което, тъй като ние също много искаме потребителите да участват в нашите промоции, може да му кажете просто да си създаде нов имейл, за да участва, но няма как да вземе промоция с имейл, с който вече е регистриран. Ако трябва, може и да му съдействате. Да, може да му съдействате да си направи един имейл. Това е абсолютно елементарна процедура. Има, знаете, доста домейни, Gmail, ABV и така нататък. В смисъл, просто влиза и буквално е за... Предполагам, че вие всички сте млади момичета, вие всички сте технически грамотни, така от новото поколение, което е онлайн. Мисля, че може да помогнете наистина на клиента да си създаде имейл за буквално 3 минути. Не знам, Йони, ти си по...
По-малко от 3 минути е дори, така че действайте, ако видите вече, че клиентът наистина има интерес, защо да не му помогнете и да си създаде имейла, за минута ще стане. Относно въпроса за телефонният номер може да бъде един и същ, няма проблем. Да. Само имейла е един Вие и същ, също което така трябва да бъде разполагате с таблети, така че можете да използвате и тях за създаване на този имейл, ако се налага. Разбира се, да, имате таблет, в който има интернет, имате браузър, просто наистина съдействайте на клиента, както каза Йони, в случай, че има желание и интерес, в никакъв случай не му казвайте съжалявам, като нямаш друг имейл, оправи се. Нали? Просто му обяснете, че това са правилата на промоцията и трябва да си направи нов имейл, ако той не разполага с втори, трети такъв, макар че това са наистина единични случаи. Повечето хора имат, аз имам не знам колко имейла, нищо, че ползвам активно 2, но със сигурност някъде някой има някой имейл, който да използва за повторна регистрация. Не, на клиента се казва за гаранцията да се пази само касовата бележка, от отдела ни за обслужване на клиенти като цяло взимат други данни, по-скоро данни, които са номер на устройство и така нататък, така че не е важно. Добре, днеска сте по-активна група от предишните. Това ми харесва. Явно сте слушали внимателно, било ви интересно. Не казвам, че другите не са, но другите Варна така и Бургас. другите бяха по-пасивни, докато да. Варна и Бургас винаги са, да, по-отворени. Очаквам да отвеете морето. И региона, разбира се. Добре, някой друг нещо да се сети, да иска да попита? Разбира се, ако нещо се сетите след това, няма никакъв проблем да ни попитате, да попитате Любо, чрез Любо нас. Ние сме на среща, няма никакъв проблем. Така че не се притеснявайте, ако след половин час кажете и трябваше да питаме еди какво си. Задайте си въпроса, наистина е важно всичко да ви е ясно. Йони, ако няма друго, ще остава да закриеш срещата. Добре, още веднъж благодаря за вниманието. Пожелавам ви така да бъдете много успешни. Пожелавам ви много успешни контакти. Бъдете любезни, както казах, учтиви, ентусиазирани и успеха със сигурност ви е гарантиран, така да кажа. Благодаря още веднъж за вниманието. Ние също благодарим. Хубав ден! Хубав ден! Чао, чао! Хубав ден! Хубав ден.